Повечето хора определят цената на имота си, като сравняват единствено обявите в сайтовете. Само че тези цени не са пазарни. Те са желанието на някого. И от тук започва най-голямото разминаване при продажбата. Защото два сходни имота могат да се продадат на различни цени. То не защото са различни, а защото са продадени по различен начин. Работя ежедневно с хора, които продават имоти. И има една скрита истина, за която хората разбират твърде късно. Цената на един имот не се определя само от параметрите му. Определя се и от средата му, от пазара и от начина, по който се предлага, сделките, не обявите. Пазарната цена не живее в сайтовете. Тя живее в реалните сделки. Разликата между обявена цена и реално продадена понякога може да варира между 5 и 20%. Купувачът гледа повече параметри. Той не сравнява само цена и квадратура. Той гледа квартал, достъп, транспорта, средата, училищата в район, както и перспективата. Сравненията в сайтовете са подвеждащи. Снимките не показват шум, светлина, състоянието на входа, достъпа до метростанция, достъпа до учебни заведения и куп други неща. Ако има много сходни имоти, цената се понижава. Ако пък изборът е ограничен, дори по-скъп имот може да бъде предпочетен за покупка. Ликвидност, етаж, изложение, разпределение, квадратура, вид строителство. Това влияе върху скоростта на вземане на решение, а скоростта влияе върху цената. Тайминг. Първите 2 седмици са ключови. Тогава имотът получава най-много внимание, защото е нов на пазара и купувачите просто искат да го сравнят. Ако в този период нямате реални предложения, то тогава сте далеч от цената или нещо друго сте объркали. И тук е много важно да знаете, че интересът сам по себе си не означава купувач. Огледите и обажданията не са равни на сделка. Но точно в този период имотът получава най-силен шанс. И точно това е един от най-важните моменти, който трябва да се отработи правилно, вместо да се изпуска. Начинът на продажбата. И тук идва скритата част. Цената се влияе и от търговският процес на предлагането. Не само от параметрите, етажа, изложението и квадратурата, а от начина, по който се предлага имота, обхватът и търговските умения. Един имот може да достигне до ограничена аудитория или до максимален брой хора, но още по-важно до правилните хора. Например, купувачи, които търсят в съседен по-скъп квартал, могат да си позволят да закупят вашия имот на висока цена, защото при него ще получат голяма квадратура и по-добри параметри, отколкото биха получили за бюджета си в квартала, в който предпочитат. Но този купувач няма да види обявата, ако тя не достигне до него, т.е. извън района, в който се намира апартамента. В същото време, все пак е важно имота да достигне до всички купувачи, които търсят и в квартал, в който се намира. Затова масираното предлагане има огромно значение при продажбата. Когато имотът достигне до повече подходящи купувачи, тогава се създава конкуренция. Конкуренцията подкрепя по-високата цена. Инструментите. Начинът на предлагане влияе върху цената на имота. Професионално подготвен апартамент се предпочита в пъти повече от просто снимки, направени с телефон. Добре организираните огледи създават интерес. Интересът създава избор. А изборът стабилизира цената. Скритата истина е проста. Цената не се определя само от имота. Определя се от пазара, от предлагането, тайминга и начинът на продажба. И понякога стойността се губи още преди имотът да е получил реален шанс. Аз съм Венелин Венков, експерт по недвижими имоти с над 7 годишен опит. Ако това видео ви е било интересно, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ако ви предстои покупка или продажба на имот, аз и екипът ми с радост бихме ви съдействали в това да намерите своя мечтан дом или да продадете имота си на максимална стойност. Ние работим открито и честно с всички наши клиенти, защото когато името стои отпред, няма място за компромиси.